чувстваме благодарност, но искаме да бъде повече от чувство. Искаме да вярваме, че от дълбините на сърцата си ни осъзнаваме жертвата, милостта, която имаме в Христос Исус. И осъзнаваме високата цена, с която сме изкупени. Осъзнаваме делото на Святия Дух, което ти извършваш днес. И те молим с думите на тази песен, която правихме. Работи вътре в нас. Ние да се променяме чрез Твоето, да променяме света около себе си. И тази сутрин ти изказваме благодарност за всичко, което имаме в Тебе, чрез Тебе и с Тебе. И сега искаме да продължим да ти хвалим. Твоето слово казва да влезем в портите ти със славословие. Ние това ще направим тази сутрин, от дълбините на сърцата си. Се присъединяваме към мощният хор на всички свети и ангели. Благославяме Твоето име. Нека да влезем в портите ти със славословие. Thank you.
днес сърцата. Ты сам дал, Бога, и прести, да ты падал.
до вас, и възможно най-близкият човек до вас, да се обърнете към него и да му кажете: аз съм благодарен на Бога за теб. Аз съм благодарен на Бога за теб. Да
чуете още на хорово изпълнение, след което под една, музиката на детска песничка мога да излезе. Така че ми пързвите веднага след молитвата да излезете за неделното училище. Нека да се изправим да се помолим. Господи, благодарим ти за това, че те познаваме, за това, че ти си ни познал, за това, че ти си се разкрил, за това, че всичко необходимо да те познаем, ти си го записал в страниците на Твоето свято и свещено писание, Библията. Благодарим ти за Твоето писмо към нас. Благодарим ти за Словото, което стана плът и живя между нас. Благодарим ти за пътя, който Той посочи за спасение. Благодарим ти за кръст, за Голгота, за гроба, за възкресението, за възнесението, за Святия Дух, който ти изпрати. Благодарим ти за целия спасителен процес. Благодарим ти за това, че се грижиш за всичките ни нужди. И даровете, които днес виждаме тук, които повечето от нас са представили, са израз на една голяма благодарност. Господи, въпреки това искаме да те молим да ни простиш, че често думите на благодарност са само думи, а с делата си те приковаваме отново на кръста. Искаме да ни простиш, че те забравяме, че не изпълняваме обещанията си към Тебе, че не сме последователни в своите сутрешни молитви, тихо време, библейско изучаване, посещението на групи, посещението на молитвени събрания. Искаме да ни простиш, но и те молим да промениш нашите навици. Молим те да преобърнеш посоката на живота ни, ако е необходимо, приоритетите да бъдат пренаредени, така че Твоето царство, Твоята воля да бъде на първо място. Молим те, Спасителю, за домовете ни, за децата ни, за нуждите, които имаме. Най-много те молим сега сестра Лили Джандарска за нейното състояние на възстановяване след поредната интервенция в това сърце, което е Твое сърце. Молим те да я благословиш, да я възстановиш напълно и когато Аня си замине в служение заедно с цялото семейство, там да бъда спокоен, че ти задоволяваш всяка нужда и в тебе са скрити всички обещания и изпълнението. Молим те да бъдеш с всички, които са болни и се възстановяват и ги знаеш, най-. Молим те за децата на неделното училище, децата на България, младежите на България, делото си в страната, чрез Твоята църква, делото чрез други мисионери и свидетели за Тебе, онези, които имат страх Божий в парламента, в управлението на страната. Издигни техния глас, направи ги смели и да има влияние на благовестието в този народ. Молим се с думите, които заедно си поръчал да казваме, като сме събрани. Отче наш, който си на небеса, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ги въвежди в изкушение, но избави нас от лошото, защото е Твое царството и сила.
радвам се да поръцам заедно с вас тази сутрин. И още се радвам, че съпругът ми ден тука и ще имате шанс да се познавате с мен след много. Вече знаете, че не съм от София, защото моят език е малко различен от вашия език. Но това е нормално, защото живеете в София. И аз съм от Разлог. И не искам да кажа кой е далекин от нас, има диалект. Но няма значение, ще се разбираме, защото имаме един и същия Бог. Исус Христос е нашия Спасител, нашия Господ, нашия приятел. За мен много се радвам и благодарен съм да бъде тук заедно с вас тази сутрин. Когато бях на 13 или 14 години, задавах въпрос на майка ми. Мамо, казах аз, какво означава да бъдеш свят? Знае, че Бог е свят и знае, че трябваше да бъде свят, обаче не знае какво означава това. Затова и задавах въпроса, какво означава да бъдеш свят? Майка ми направи нещо много мъдро, който повлия на живота. Тя не отговори моя въпрос. Вместо това, тя ми попита, какво казва Библията. За това започнах да търся отговора на моя въпрос в самата Библия. Какво казва Библията за святостта? С какво се сравнява? С какво я контрастира? Какви са различните начини, по които Библията говори за святостта? И след като изучавах Библията няколко дни, намерих отговор на моя въпрос, какво означава да бъдеш свят. И така, всеки път, когато имах въпрос, аз отварих Библията и намерих отговор. Не казвам, че беше лесно, обаче беше новия начин на моя живот. Обичах да изучавам Библията. Научих толкова много за това кой е Бог и за това какво иска аз да живея. И използвам това, което научиха, за да помагам на други хора, които искат да разбират истината за Бог и как Бог иска те да живеят. И затова отидох в духовната семинария. Затова станах пастор. И затова станах мисионер. Исках да помагам на други хора да намерят отговори на важните въпроси за живот в Библията. Ако бях роден в Галилея преди 2000 години, мисля, че бих искал да стана фарисей или законов учител. По този начин може да изучавам писанието. Всичко в закона на Мойсей, книгите на пророците и псалмите. И да използваме тези писания да помагам на хората. Щатки получавам, изобличавам, поправявам и настъплявам да бъдат свет, защото Бог е свят. И ако бях живял преди 2000 години и бях станал фарисей или законов учител, точно това щях да правя. Но колкото и да бях добър, и колкото и да бях успешен, щеше да ми липсва нещо по-важно. И без да има среща с Исус, нямаше да разбира точно какво ми липсва. Исус имаше много срещи с фарисеите и законови учителите. Оказва се, че те са тези, които имаха нужда от получаване, изобличаване, поправяване и стъпляване. Тази сутрин искам заедно с вас да разбереме една от тези срещи, която е описана от Йоан Петъглава. Йоан Петъглава от 31 до 44 стих. Исус говори с фарисеите и законоучителите
и им казва: Ако аз свидетелствам за себе си, свидетелството ми не е истина. Друг е, който свидетелства за мен. И аз знаю, че свидетелството, което той дава за мен, е истина. Вие пратите до Йоан, и той за свидетелство за истината. Но аз не приемам свидетелство от човек. А казвам това, за да се спасите вие. Той беше светилото, което гореше и светеше, и вие пожелахте за малко време да се радвате от неговата светлина. Но аз имам свидетелство по-голямо от това, Йоан, защото делата, които Отец ми е дал да извърша, самите дела, които върша, свидетелстват за мен, че Отец ме е пратил. И Отец, който ме е пратил, той свидетелства за мен. Вие нито сте чули гласа му някога, нито образа му сте видели. И нямате неговото слово постоянно в себе си, защото не вярвате на този, когото той е пратил. Вие изследвате писанията, защото мислите, че в тях имате вечен живот. И те са, които свидетелстват за мен, а не искате да дойдете при мен, за да имате живот. От хора слава не приема, но ви знае, че вие нямате в себе си Божието любов. Аз дойдох в името на своя Отец и не ме приемате. Но ако дойде друг в своя име, него ще приемате. Как можете да повярвате вие, които приемате слава един от друг, а не търсите славата, която е от единия Бог? Нека се моля. Господи, не сме тук, за да изследваме писанията. Не сме тук да приемаме слава един от друг. Ние сме тук да чуем Твоя глас. Говори, Татко, защото децата ти слушат. Амин. Исус използва думата свидетелство отново, отново и отново в този пасаж. Той също така говори за светлината на Йоан, която е свързана с тази тема за свидетелството. Що е тема? Какво означава свидетелство? Свидетелство е това, което един човек казва за друг човек. Ето защо Исус казва в 31 стих: Ако аз свидетелствам за себе си, свидетелството ми не е истина. Той не нарича себе си лъжец. А Исус казва, че ако искаме свидетелство за Него, то трябва да дойде от някой друг. Така че в следващия стих Исус продължава: Друг е, който свидетелства за мен, и аз знае, че свидетелството, което той дава за мен, е истина. Така, свидетелството е това, което един човек казва за друг човек. А каква е целта на свидетелство? Целта е да повлияе на другите да направим нещо. Когато чувам свидетелство и когато приемам свидетелство, то променя начина, по който мислим за нещо. Променя начина, по който се чувствам. Променя това, което правим. Или с една дума, променя живота. Това е така, защото свидетелство е повече от информация. Свидетелство е покана да правим нещо. Свидетелствата, за които Исус говори в този пасаж, са тези неща, които други казват за Него, за да променят нашето отношение към Него. Първото свидетелство, за което говори Исус, е свидетелството на Йоан Кръстител. В 33 стих: Вие пратите до Йоан,
И Той засвидетелства за истината. И какво казва Йоан за Исус? Нека да се обърнем към Йоан 1 глава от 32 стих. Йоан Крестител свидетелства, казвайки: видях Духа да слиза като голуб от небето и да остава върху него. И аз не го познах, но онзи, който ме прати да кръщавам с вода, той ми каза: онзи, на когото видиш да слиза Духът и да остава върху него, той е, който кръщава с Светия Дух. И видях и свидетелствам, че този е Божият Син. Йоан Крестител свидетелства, че Исус е Божият Син. И Йоан имаше цел. Той иска да направи нещо с този факт. Той иска да вземе решение. Той иска да направи това, което много от неговите ученици направиха. Йоан Крестител иска ние да следваме Исус. Защо? Защото Исус е Божият Син и само Той кръщава със Светия Дух. Второто свидетелство, за което Исус говори, е свидетелството на собствените му дела. В 36 стих: но аз имам свидетелство по-голямо от това на Йоан, защото делата, които Отец ми е дал да извърша, самите дела, които върша, свидетелстват за мен, че Отец ме е пратил. Исус казва: погледнете какво прави. Всичко това, което прави, е доказателство за това, кой съм аз. Делата, които върша, са друг вид свидетелство, което показва, че Отец ме е изпратил. И какво направи Исус? Какви бяха делата, които Той извърши? Ето какво казва Петър в проповедта му в деня на Петисятница. Израелтяни, послушайте тези думи. Исус Назарянина, мъж, засвидетелстван между вас от Бога, чрез мощни дела, чудеса и знамения, които Бог извърши чрез него между вас, както вие сами знаете. Всичко, което извърши Исус, мощните дела, чудеса, знаменията, всички те свидетелстват, че Исус беше изпратен от Бог. А целта на свидетелство не е да ни информира. Целта е да ни покани да откликнем на Исус. Ето защо Петър завършва проповедта си с следните думи: покайте се и нека всеки от вас се кръсти в името на Исус Христос за прощаване на греховете ви и ще приемете дар на Светия Дух. Третото свидетелство, за което Исус говори, е свидетелството на Отца. От 37 стих: и Отец, който ме е пратил, Той свидетелства за мен. Вие нито сте чули гласа му някога, нито образа му сте видели. И нямате неговото слово постоянно в себе си, защото не вярвате на този, когото Той е пратил. Спомните ли какво Бог казва за Исус, когато Исус беше кръстен? Какво? Да, точно така. Този е възлюбният ми син, в когото благоволи. Самият Бог свидетелства за Исус. Но само тези, които се ослушват, могат да чуят гласа. Фарисеите и законоучителите не се ослушваха. И затова не чуваха гласа. И затова не вярваха на този, когото Той е пратил, именно Исус. Не трябва да бъде така
за нас. Ако се ослушваме, ще чудуваме Го. И ако Го чудуваме и вярваме на Исус, тогава можем да влезем в живи взаимоотношения с Отца, Сина и Святия Дух. Това беше целта на Отца, когато свидетелства за Исус. Винаги има покаяние в свидетелството. Последното свидетелство, за което Исус говори, е свидетелството на Писанието. От 39 стих. Вие изследвате Писанието, защото мислите, че в тях имате вечен живот. И те са, които свидетелстват за мен. А не искате да дойдете при мен, за да имате живот. Фарисеите и законоучителите изследваха Писанието, за да имат вечен живот. Но това не беше правилно, защото не е възможно да се намери вечен живот в Писанието. Има един въпрос към вас. По времето на Исус, кои книги бяха част от Писанието? Да, Старият Завет, Законът на Мойсей, книгите на пророците и псалмите. И според Исус, бяха тези писания, които свидетелстват за Него. Но фарисеите и законоучителите не успяваха да видят това и пропускаха поканата да отидат при Исус, за да имат живот. Как е възможно това? Исус го обяснява в 41-44 стих. Той казва: от хора слава не приема, но ви знае, че вие нямате в себе си Божията любов. Аз дойдох в името на Своя Отец и не ме приемате. Но ако дойде друг в Своя име, Него ще приемате. Как можете да повярвате вие, които приемате слава един от друг, а не търсите славата, която е от единия Бог? Според Исус, главната причина, фарисеите и законоучителите да пропуснат поканата, е, че те не търсиха славата, която е от единия Бог. Какво значи това? Каква е славата, която е от единия Бог? Или още по-точно според мен, кой е славата, която е от единия Бог? Откриваме отговора в самото начало на Евангелието на Йоан. Йоан казва: в начало бе Словото. И Словото беше у Бога. И Словото бе Бог. То в начало беше у Бога. Всичко чрез Него стане и без Него не е станало нищо от това, което е станало. В Него беше живот и животът беше светлината на хората. И Словото стана плът и пребиваваше между нас. И видяхме славата, слава, като на единородния от Отца, пълно с благодат и истина. Фарисеите и законоучителите пропуснаха поканата, защото не търсиха Исус, когато изследваха Писанието. Вместо това, търсиха познаването на доброто и злото, за да изглеждат важни, за да изглеждат свет пред хората и да приемат слава един от друг. И така, те намериха информация в Писанието, но пропуснаха поканата на вечен живот. Нека да се представим, че живеем в Галилея преди 2000 години. Слушаме Писанието всяка събота в синагогата. И когато слушаме Писанието, Закона на Мойсей, книгите на пророците и псалмите, усещаме, че те са повече от информация. Те свидетелстват за някого,
когото още не сме срещали. Чуваме за Йоан Кръстител и отиваме до реката Йордан да бъдем кръстени. И Йоан ни казва да очакваме някой друг, който е повелик от самият него. Някой, който щеше да ни кръсти със Светия Дух. За нас това е повече от информация. Това е покана да търсим някой, който ще промени живота. И когато се видим с Исус за първи път, викаме: Исусе, ти си Аз. Всеки път, когато слушаме писанието, те говорят за Тебе. Когато Йоан Кръстител говореше, говореше за Тебе. Самият Бог, Той говори за Тебе. И ти си тук. Търсихме и сега те намерихме. Исус ни се усмихва и казва: Да, предполагам, че сте ме намерили. И тогава Исус казва: Имам нещо за вас. Нещо, което е част от мен, който искам да споделя с вас. Не можете да го намерите никъде другаде. Не можете да го намерите в писанието. Не можете да го намерите в теологията. Не можете да го намерите в духовните водачи или в хората, които са най-близко до вас. Можете да го получавате само от мен. Това, което искам да споделя с вас, е самият живот. Тоест, животът, който живеете с мен. Този живот, който е само от Исус, е изобилен. Полен с благодат, в благодат. Този живот е вечен. Има начало, но няма край. Този живот е добър. От слава в слава. Този живот е възможен. Възможен е за всеки един, който търси Исус Христос. Исус казва, че няма живот в Писанието. Има живот само в Него. Ако това е вярно, защо да ги читам? Защо в Писанието, писаното Слово на Бога, свидетелства за Исус Христос, живото Слово на Бога. И винаги има покана от Него в свидетелството. Каня тези от вас, които искат да повторят много кратка молитва след мен. Можете да се молите на глас или тихо. След като се молим, останете тихи и спокойни, за да чуете как Исус отговаря на вашата молитва. Нека да се молим. Исусе, какво ме каниш? Благодаря, Исусе. Амин.
хиляди причини. Колкото са причините, за да благодарим на Бога, като оставаме Господа, както ме е. Ако някой е приготвил нещо, с което да благодари, за което да благодари на Бога сега, може да го направи. Ако не събере кураж, до вечера. До вечера ще имаме специално време за хваление, за разучаване на нови песни. Някои от вас така ме молиха през изминалите недели. Ами тази песен не знае много добре. Нека да отделим време да я учим. Знаете, че трудно ще намерите време да дойдете при седмицата. Затова тази вечер ще учим няколко нови песни или по-рядко пети песни, които да се получат. И ще има време за благодарности, за кратки свидетелства, с които да дойдем заедно тук от 18 часа тази вечер. Вестник Зловница, книжарницата е отворена, в която може да накупите новите календари за 2018 година. Дойде 2018 година. Чука на вратата. Календарите ни подсказват, християнските календари ни подсказват. Знаете, няма да казвам колко стотинки са. Прекрасни подаръци и някои други. Не забравяйте това, което обявихме преди две недели. Предстои да излезе в началото на декември новата Action Библия с комикси. Библия с комикси с Хайли Лунцозен формат. Тези от вас, които предплатят и заявят до края на месец октомври, има само 10 дена, ще получат с много голяма стъпка тази Библия, която излезе. Също така духовна банда там ще намерите. Библиотеката работи веднага след богослужението горе. Другата неделя от сутринта ние ще имаме Господна трапеза. Пастир Станислав Алексиев ще говори. Вечерта обаче от 18 часа е голямото събитие в центъра на годината в зала 1 на НДК. От 18 часа. Там има в края пастилажа, може да намерите, надявам се и в пожарница такива покани. Вход свободен от 18 часа в зала 1 на НДК следващата неделя вечер. Големият хор към Обединени райгански църкви и оркестър ще участва, Госпел хор ще участва, ще имат два доклада за реформацията. Поканете приятели. Тази седмица предстоят много репетиции. Нашата църква се превръща в репетиционна зала. Отутре оркестър ще репетира, камерния хор, четвъртък големия хор, в събота, целия ден. Ние се радваме, че можем да послужим на това общо дело с мястото, с което Бог ни е дарил и ние сме наследили от нашите деди във вярата. Още едно нещо, което насочвам вашето внимание, на 31-и, последния ден от месеца, точно когато е датата за реформацията, когато Мартин Лютер е закачал своите 95 тези са на вратата на катедралата в Витенберг, пастир Райнхард Гестрих от 17 часа на това място ще представи своята книга на български. Той е издал на немски. Той е лютерански пастир, който служи България с немски говорящи групи от хора. Книгата му е преведена на български, издателство на Нова. Така че ще има представяне на книгата на 31 от 17 часа, 5 часа до 6 часа, така че да не пречем на библейските групи след това. Също така на 2 ноември от 18.30 ще има концерт на унгарския гитарист Шандор Мешкер. Инициативата е на църквата и на библейското дружество или на вестник Зловница, вече не знам точно, но от всички посолства, посолствата на Унгария,
България реагира много адекватно и ще има изложение на пана с фотоси и показване на същността на реформацията и концерт на този гитарист с класическа музика. Така че това са нещата. Може би ще има и други неща. Брошурите, които са, които имаме на разположение за Дена на реформацията, може да ги вземете. Там в края брат Искрен е подпечатал с службите на църквата, може да раздавате на приятели. В книжарницата също ще намерите от тях, така че брат Искрен някъде ги е сложил. Там ли са? Там са, може да ги намерите в специални брошури за реформацията. Един човек донесе промяна в Европа. И това все още е актуално. Сега ще дам думата на Дени Андерсън, която ще ни представи своето служение. Заповядай. Иде микрофон. Добро утро! За нас е голяма шанс да бъдем при вас днес, на този празничен ден. Аз лично работя с жертви на трафик. Един голям световен проблем, който според мен заслужава допълнително внимание. Трафикът на хора взема между 27 и 30 милиона жертви в световен мащаб. Това са такива наречените съвременни роби. Всеки ден хора се купуват и продават за секс, включително деца. За жалост, само 1% от жертвите на сексуални трафик са спасени. Трафикът на хора също така е голям проблем в Европа, включително и в България. За жалост, в Европа само 0,001% от трафикантите някога ще бъдат отсъдени. Ако искате да се включите в битката срещу трафика на хора, искам да предложа три варианта. Първо, можем да се молим. Всички ние се знаем, че молитвата има значение. Второ, можем да се информираме за проблема в интернет или чрез книги. А21 има полезна информация на тяхната веб-страница. Също така можете да прочетеш книгата Пътеводител на избавлението, която се намерят в книгата на църквата. И трето, ако искате да се включите тук, в България, можете да напишете имейл на Катрин от Щебивите на България и да говорите с нея относно това, как бихте могли да бъдете активни в България. Благодаря за вашето внимание. Много бързо свърши. Много бързо. Очаквах да кажа нещо повече за себе си, но тя е твърде скромна. Тя е специалист, коуч, който означава нещо повече от съветник. И тя прави това лично или през интернет пространството. Хора от цял свят тя помага на хора от цял свят да намерят отговорите на правилните въпроси, които тя им помага да се задават, така че да намерят решение не само за жените в трафик, но и за други области. И се радваме един ден да ни послужи като семинара за това. Тук да не притискам. Ти сте гласа, да? Аз съм съгласен. Ти ще съгласен. Той е съгласен. Пак ще ги покажа. Добре. Нека да се помолим за служението на Кърт и на Дени. Господи, благодарим ти за това, че не си жена с тази сутрин, за това, че им даваш
нужната подкрепа, за да бъдат тук в България. Че им даваш силите да се да преодолеят културната бариера, да преодолеят трудности и да бъдат винаги весели, защото ти си в техните сърца. И тяхната веселост и тяхната активност са заразителни. Молим те да ги благословиш изобилно и да ги пазиш и да ги ръководиш, да видят плодове от своето служение. Молим това в името на Исус нашия Господ. Амин. Има ли някой, който... Да, сестра, заповеда. Искам да благодаря на хората много неща, да ги изпълнявам. Те са много. И искам да благодаря и за дарбит, което Бог подаде в живот. Ето, възстановява се вече, сам мисъл да се къпе, можем да пристъпва и хиляди благодарности към Бог. Той ни води, той ни пази, той ни ръководи. Нека да бъде слава на Него, слава на името му. Бог да ти помогне да придаваш вяра на цялото семейство. Да. Накови имат много нужда. Искам да се молим за нашите млади хора в България, знаете колко млади хора се отиват в този свят в нашата България. Много всеки един от нас и нашите гости, които сега се пътят, защото всичко това е много добре, което чухме от вас и от жена му. Искам да кажа, че
че ние не познаваме плодовете, които Бог ни е дал. Всеки от нас Бог ни е дал да озряваме като плод пред Него и да принасяме плод пред Него. Има много плодове, които ние не познаваме, които Бог очаква да озреят и да се разпространят. А от плодовете има семенца. От семенцата излизат други плодове. Бог да ни благослови да имаме плодовете, които Той ни е дал чрез Духа. Бурите житейски някога паднеш ли? Някога паднеш ли? Та е една песен, която е любима за много от нас. 497-то време, на което ще съберем доброволните дарения за нуждите на Божието дело. Името на Исус Семон. Амин.